Здравейте, аз съм Мартин, а това е епизод 10 от менеджер мода ми, всъщност кариерата ми с Ливърпул. И днес ще изиграем отново два матча. И първия матч е срещу Евертън на Годисън парк, нещо много бъркам в момента. Скептал Ан Къп, но това е просто втория опит да си запиша коментара. Първият път нещо се бъгна, разминаване, някакво тъпо разминаване се получаваше, и този път да не се случи, защото няма да си дам зор отново. Слам някаква тъпа песен и това е. 4-2-3-1 е тяхната формация, виждате Ранако не. Той е на върха на атаката. 4-2-3-1 е нашата формация. И започваме доста по-добре от тях и помощта на малко грешки на отбраната. Не, това всъщност не е малко, но Даниел Стърдич вкарва още 5-та минута и това е неговия 18-ти гол във всички състезания. А ние продължавахме пас към Рамзи, но Рамзи не успя да бие там. След това много разочароващ удар на Рамзи. И да, тук вярно забрал съм да го отрежа. Но поне ще видите как разиграваха те и така нататък. Лейтън Бейнс просто на Ронако не. Центриране и тук би трябвало да има корнер. Поне аз така мисля. Какъв бък, погледнете. Всички са спрали отдолу от моят отбор. На една купчина са. Но така се получаваше в първия матч. Първия матч се получаваше тоя бък на другия отбор, т.е. на моят отбор. Но след това матча ми с Манчестър Юнайтед и на Юнайтед им се получаваше тоя бък. Старич пуска пас към Суарес, но там бях в засада и затова не си направих труда да тичам за топката и така се разделяме на полувремето и на почивката. Водим вече с 2 на 0 общ резултат, тъй като първия матч отново ги пихме с 1 на 0, само че там на Анфилд. Те се опитаха да отвърнат и още в 48-та минута страхотно центриране, ако не Баркли, който удари гредата. За тяхно съжаление и така свърши матча. Още в 5-та минута погледнете, не пише името на Даниел Стърдж, пише само 5. Имам някакъв тъбък спуча, но на финал ще играем също Челси. Та също свърши трансферния прозорец. Това е смисъл, всъщност това е последния ден от трансферния прозорец. Ето виждате, пише, че сме купили Дракслер за 31 милиона. Но всъщност не е точно така. Дадах някъде 19, но всъщност... А, не, всъщност дадох и Рахим Стърлинг. Това няма никакво значение, ето. И дойде време да избираме да направим селекцията си за отбора на Полша. И малко време ми трябваше да загрея, че това вляво е момента отбора на Полша, всичките избрани. А това отдясно е, отдясно мога да избирам още, защото виждате 32 страници са. И затова и махнах изчезни, мисля. Но след това се усетих и започнах да си ги оправям лека по лека. Проверих дори на другите страници, но тук оверала спаваше, така че след това ни предстоеше матч за FA Cup срещу Астън Вила, който го симулирах естествено. И бием с 1 на 0 в случая.
Дракслер се контузи. Много неприятно. Хубавото е, че само за 3 дни. Което беше добре. До една степен. Идваха и приятелските мачове. Първият мач е също Румъния. Който би им 2 на 1. Втория е също Гърция, който също би им с 1 на 0, мисля, че беше, или 2 на 0. 2 на 0 всъщност. 2 гола на Левандовски. А след това отново матч срещу Евертън. Писам от Евертън. Като цяло, но симулирам го и печелим с 3 на 1. Доста убедителна победа като цяло. А след това имахме матч за Кепталан Къп срещу Манчестър Юнайтед. Който мисля, че бях длъжен да спечеля. Просто ненавиждам Юнайтед като цяло. И матч се играше на Анфилд, което беше бонус за мен. Или за нас всъщност. Но всъщност също и бъга ми помогна. Който този път... Аз ще видите след малко в клипа. Аз също качих и отделен клип, в който е само... Нали съм снимал само бък. Оня бък. Двамата капитани види, че случая е Хендерсон. Защото Джерард не съм сигурен. Защо не съм пуснал Джерард. Може би или контузия, или червен картон. Би трябвало да е червен картон. 4-2-3-1 е формацията на Юнайтед. Вижте Шинчи Гагава с 9 гола в всички състезания. И ние бяхме доста по-опасния отбор като цяло. Тук заложих на силата и имаха късмет Манчестър Юнайтед, че Дехия успя да се намеся и също след това имаше хора, които да изчистят от, не точно от голинята, но все пак каква е грешка и Хендерсън естествено се възползва, Патри Севра направи тази грешка и той вкара, бих казал, много красив гол, прехвърли вратаря. И в 37-та минута повеждаме, а в 42-та Рамзи вкарва още един гол. Но сякаш това не стигаше и го изсваря селяше сам също вратаря, но тук подцених всичко. Прекалих, трябваше просто да бия, така се разделяме на почивката. Двата гола на Хендерсън и Рамзи. През второто по време нищо по-различно не се случваше. Отново доминирахме. Хендерсън пас към Аспас, но той беше в засада. А и Дехе успя се намеси. Но Старич кара един невероятен гол. 55-та минута. Не вярвах, че ще влезне като цяло. Манчестър Юнайтед се опитаха да направят нещо, но не се случи. След това Старич. Топката Старич, но той не успя да направи нищо. И тук направих малка грешка. След като цъкнах F, с което, нали, мога да съм като вратаря, по-точно с вратаря. И така свърши матчът, който разгромихме Манчестър Юнайтед. И следващия матч, не знам също кой е.